И здравейте всички, това е седмият ни епизод от нашето оцеляване с моят приятел Лудницата. Който си оправя кабелите. Да. Този път, този епизод няма да е с човек, защото Лудницата бърза и просто няма значение. Този епизод ще го направим сами. Отивай в мазето. Тъй като е 12 часа през нощта и така. Имаш ли дърво? Ами не. Аз сяках преди миналия епизод. И къде ти е? Ами, честа виж. Би трябва там да има. Гледай, че прицата дръстиха и аз. Честа. Това човек няма много спък. Чупя супер бързо. Как така? О, супер, имаме захарна тръстика, ще направя още букшелфове, което е хубаво, разбира се. Още един букшелф може би. Аре бе, тъпя джъмп не мога мина. Маля, този джъмп ще ме измори много над време много. Сега игра Adventure Map е. Оу, MLG. Супер невъзможен джъмп направих. Тук има едно дърво и един скелет. Дай бе дърво. Абе, гледай го, им да взема дървото. Играем на кой ще взем дървото първи, аре. Аре, връщай се там, откъдето си излезнал, бе, издрут. Помага. Няма да губят захарната тръстика, мръсна скелет. О, бал съм го скелета, бе. Мазето е готово. Това е горе. Аре, стига, ще откача, бе. Не мога да направя един свестен джъмп заради този скелет. Това направих. Добре. Аз ще се скарам нагоре до много. И сега ще ви разреда с нашото мазе. Ето го. Много е готино. Лудницата го прави. Той е пич, разбира се. И добре. Аз ще я търся скрити честове. Добре. Само че отидах с кефа, която ми е на свършване. Колко сме дали? Моя два бука. Аз имах още един. Къде отиде той? Добре. Може би ще сменим world-а. Защото този Love Island вече почти е минат. Останаха 2-3 острова, които отриме до тях. Даже след това смятам. Айди, покажи ония остров, къде викаш Снежния. Ще отида първо до пясъчния или... ела до снежния ще отида. До снежния или до пясъчния? Или двата. Добре. Телепортирай се до мен, телепортирай се. Дай ми тъпа. Чакай, направо ще да Warp Ghost. Чакай, не, само не... Ела в Warp Ghost. И ела да спим. Ела в Warp Ghost да спим, има там 3 легла. Чай само да стане, айде бе. Напиши там да и се сме спали. Аре, аре. Чакай. Ще се позабава. Добре, тогава ще читна, защото... Добре. Нека и на тук беше този остров, който търся. Да ще го видя от и тук някъде. Ти на какво си, бе? Що не го виждаш? На нормал съм. Омага. Ти на какво си? Прилича ми като на нормал. Подобно.
Имаш ли меч в теб? Ами не, Добре, само ще волна. Кирка нещо? Нищо. Значи ще донеса. Ако си май там, измай храна, че съм гладен. Взех. Чекай Оле. си. Ще така като стигна. Добре, аз ще му дам вкъщи, ще ми се навиди. Оле, това е много изморително. Базикам се. Оле, прилича на Normal World, знаеш ли? Сега ще ме изкейф това да е Normal World. Ще е готино. Това значи, че мапа не е изцяло като пиш Lava Islands. Да, Lava Islands. Да, направи се някаква площа с някакви острови. World Edit. Да. То е ясно, че тук има, О, маля съм на облака. има намеса на World Edit. Аз съм върху един облак. Сериус? Дай си кеф какво. Върху Нали облака на си? най-високото място и съм на облаците. И спеля като. Аз съм си ги изключил облаците, не знам що. Нищо Аре, отгоре малко остана, сега ще го дам направо тук. Добре, аз взех провизии. 2 минути го правя този мост. Айде, почти стигнах. Сега това, ако е Normal World, ще е пълна прецакня, знаеш ли? Lava Island с Normal World, да. Нали така мога да продължим проектите на Normal World. Да. То вече от новите версии направиха така, че може да си правиш World, от който искаш, примерно можеш да цели от Snow, Знам. цели от Sandstone и така. Знам. Видях ти моста. Дълъг е много. Почти стигнах. Чай да видя откъде се хвърли. И стигнах. Наистина. Да. Подтирам И се. мисля, че е да. Това е Normal World. Нали? Това определено е Normal World. И ето, дами и господа, открихме бъг в този мап, който снимаме. Чакай, това може да е само една земя. Не, Normal World. Бас ли бе, че е Normal World? Напри тук Team един War. Warp Snow. Ето, Утре стига. Normal World е май. О, къща. Сериус? Еп. Кое? Знам, пет. Печка, треф Няма няма за- само план. Яко. Аз го взех. Оле! Яба! Какво е това? Това е нормално. Пускай. Това бедрок ли е? Какво е там? Къде е? Няма значение, виждам стена от бедрок. Добре, това не е Normal World. Интересно. Открихме. Добре, лахом! Сега чуваме до пясъчния. Не, първо трябва да Дали свърша. си видял честа, намерих един чест. Добре, аз ще свърша епизода и ще почна друг. Искаш ли? Добре, ще стане интересно. Да. И така да ви сега. Просто намерихме нова ни обяд на земя. Помислихме, че е Normal World, но не е. Гледайте ни следващия път.